Здравейте! Преди няколко дни споделих с вас моите впечатления относно това, че има ръст на заболели. Тоест, пред лекарските кабинети, който е ходил скоро, особено при педиатрите, има страшно много болни. За съжаление, и дъщеря ми в понеделник се събуди с болки в гърлото и така беше доста отпаднала. И това, което предпочитах да направя, е да не отиде на училище няколко дни, тъй като когато отиде на училище, даже да не е нещо сериозно, има твърде голяма вероятност да зарази някой или примерно още повече да се усложни положението ѝ. Но за няколко дни ние успяхме да преодолеем нейното неразположение, не се стигна до усложнения и до използване на антибиотици. Всъщност това, което аз използвам, ще ви го покажа няколко продукта, които използваме, които са напълно натурални. Първият продукт, това е задължително спрей за спешна помощ, който е мултифункционален, но сега ще наблегна на това, че много добре действа при болки в гърлото, като може да го пръскваме без значение колко често, няма никакви усложнения. Представлява алоe с 12 билки и от опита си мога да кажа, че много бързо в рамките на деня тези болки в гърлото преминават. Ако има някаква инфекция, ако има действа антисептично, антибактериално. Препоръчителен е този спрей. Също така, ако е запушен носа на детенцето или на възрастен човек, също може да се използва. Болки в ушите също се препоръчва. Другото, което използвахме, това са течните витамини. Течните витамини, друг път съм говорил за тях. Това е екстракт от 21 плода и зеленчука и нас снабдяват с 10 витамина, които са препоръчителни за нормалното функциониране на нашия организъм. Напълно натурални, не са синтетика. Даже в момента са на промоция. Днес е последния ден. 3 опаковки са на цената на 2 опаковки, което стига за 3 месеца. И третия продукт, който ползваме, това е коластрата, течната коластра. Всъщност, течната коластра се използва предимно, когато вече е започнало заболяването, може да се дава ударни дози. По една лъжичка през 2 часа аз лично давам, но може да се използва и профилактично по една лъжичка 8 мг дневно. 125 мг е опаковката и стига за 2 седмици, като е добре да се дава 2 седмици и 2 седмици да се почива. Но пак казвам, когато е започнало вече някое заболяване, е добре да приемаме ударна доза и по-начестичко да даваме. Всъщност този месец коластрата до края на месеца може да се възползвате от отстъпка при закупуване на 2 броя. А днес, както казах, витамините и коластър на капсулки има пакети от 3 опаковки на цената на 2. Освен това, и ще ви покажа и един продукт, това е цистосинканус или растителна коластра, понякога се използва като означение. Това са едни капсулки, които вместо коластрата могат да се използват за повишаване на имунната система. Ето ги капсулките с екстракт от растението памуклийка, който е богато на полифеноли и антиоксиданти и съдържа витамин С и цинк. Но с тези продукти много бързо човек може да възвърне своята сила и своята жизненост, без да се налага да използва антибиотици и да се стига до усложнения. Но това може да стане, когато започнем превентивно да взимаме мерки или когато сме в началото на определено заболяване. А не когато вече има усложнение, тогава няма как да не се стигне до антибиотици, но целта е да